Здравният министър доктор Стойчо Кацаров обяви, че ситуацията с коронавируса в страната е напрегната, но към момента не се налага вечерен час и национален локдаун. Междувременно образователният министър Николай Денко заяви, че подкрепя въвеждането на зелен сертификат за учителите, педагози и непедагогически персонал. Какви допълнителни мерки са необходими заради нарастващия брой заразени и невакцинирани? Ще говорим сега в студиото заедно с хематолога доктор Чавдар Ботев и доктор Юлиан Петров, председател на синдикат образование към КТ Подкрепа. Добро утро и на двама ви. Здравейте. Откъде да започнем? Трябва ли наистина да повторим миналогодишния сценарий и да стигнем до пълен локдаун? Днес е вторият ден като брой починали хора. Имаме сериозен ръст. Имаме близо 5000 заразени и 214 починали. Доктор Ботев. Ами, вижте, цифрата 5000 заразени мене лично не ме плаши, защото в момента в Израел наблюдавам, има моменти, когато стигат до 10 000 заразени, при положение 70% от населението вакцинирано. Същото е по-различно. Същото и Сингапур, но наблюдавах няколко дни, примерно 5 поредни дни, когато нямаше нито един смъртен случай. Това е разликата, която е в България и по света. И всъщност, нека да кажем, че според мен основният имунитет ще бъде изграден от вируса и преболедуване. И ние имаме два варианта. Единият да преболедуваме много тежко и другият да се вакцинираме. За съжаление, до голяма степен ние пропуснахме този вариант и съответно трябва да действаме в ситуацията, която е в момента. И това, което до някъде е скрития ни резерв, това е, че не знаем колко хора са преболедували и аз винаги настоявам да видим колко хора са преболедували. Тук има един голям парадокс. Значи хората, които са преболедували, 15 пъти по-рядко боледуват от тези, които са вакцинирани. А всъщност не се признават антителата, които те имат. И това ние така масово се казваме, така е по света. И те, ако по света почнат да скачат през прозорците, и ние ли ще почнем да скачаме през прозорците? Просто логиката е, че ако има сертифицирани лаборатории и тези тестове се признаят, то много повече хора биха получили сертификат, примерно за България, а за света вече да се въжат световните правила. Това е един много-много важен проблем. Заговори. Аз ще ви кажа само пример в Индия. В Индия направиха 8 проучвания за серологично изследване. И при последното проучване установиха, че 2/3 от населението е преболедувало. И това е 900 милиона хора. Виждате за какъв процент. В България ние не сме направили нито едно такова проучване. Заговорихте вече за такъв зелен сертификат. Подкрепяте ли тази идея именно за изискването на такъв зелен сертификат за посещението на определени услуги и ползването на определени услуги? Вижте как се погледне. Ако по принцип преизбираме между пълно затваряне и една възможност вие да присъствате и да имате нормален живот, това е положително. От друга страна, все пак има проблеми с ваксините, са сравнително нови. Някои хора имат различни, примерно са преболедували, не желаят да се вакцинират и имат сериозно основание за това нещо. Така че аз подкрепям сертификата, но много повече би го подкрепил, ако хората, които са преболедували, могат да имат достъп до нормалния живот, поне в България. Доктор Петров, и към вас да ни кажете от страна на учителите всъщност, това вчера, което заяви образователният министър господин Николай Денков, е, че той всъщност е за зеления сертификат за учителите. Аз ще започна първо от останалите край учителите и стигам до учителите. Безспорно, зеления сертификат е една философия, която виждаме, че действа в немалко страните и че ако по правилния начин дойде в България, мисля, че независимо, че в момента според нашите проучвания имаме от порядъка на 80% неодобрение извън сферата на образованието, в сферата на образованието още по-голяма, това е статистика от вчера и то участваха близо 7000 респонденти, но все пак това е един начин да живеем нормално. Но ако го направим по най-добрия, най-читавия начин, да се върнем на учителите, казах ви каква е статистиката само за няколко часа, но оттам на следния нашия министър каза, окей, аз го одобрявам. Това, ако бъде решение Министерство на здравеопазването, министър Кацаров казва, мислим да въведем в някои сектори, но просто ще го прецизираме и ще го направим след месец. Всъщност това кореспондира към следващите управляващи, но това е друг въпрос. Но оттам на следния, нека да погледнем
гледам как това ще действа в училище. В училище в момента, пак последната наша анкета и изследване, показва 41% вакцинирани учители. На базата на останалите там, които са 25, може би, не знам, нямам точната вече статистика, все пак са най-много. Но оттам насетне, там има едни, които се колебаят, има едни, които заявяват, че няма да се вакцинират, 21%, и които не се съмнявам в това, че те няма да се вакцинират, но как това ще кореспондира, това не е личностен проблем, това е проблем на цялата държава, защото образованието обхваща огромна част от всички, като родители и така нататък. И вторият да мислиш, ако тия 20% не се вакцинират и ние не им дадем достъп до образователната институция, какво се случва? Окей, те може би ще вземат неплатен отпуск или ще напуснат и така нататък. Но може ли стане? Системата да може си го позволи? Не може да си го позволи. Още повече, че има един друг процент, който колегата доктор коментираше, че ние не признаваме на този етап преболедувалите. Дай Боже, много лицензирани лаборатории имат, нека да ги използваме. Още в края на миналата година ние казахме на министър Ангелов да направи такава кампания за антитела, но и сега в момента това не се одобрява, това не се плаща от държавата, дори не се признава един такъв тест от лицензирана лаборатория. А всъщност тук имаме и учители над 30%, мисля, че към 35% бяха, които са приболедували. Системата налага едни рестрикции, ако аз обявам, вече съм болен и много от хората, няма значение дали са учители или не, не заявяват, че са болни, те приболедуват, получават си антителата и продължават да се живеят, но те не са в системата на РЗИ и всъщност ние ги признаваме. Мисля, че това е първият въпрос, по който трябва да заговорим. И тогава ще оставят уния 20% от учителите, които ако въведем този сертификат, няма да влязат в училище и какво ще стане системата? Няма да може да работи. Доктор Ботев. А какво става с учениците? Защото тази мярка ще кореспондира и към учениците. Защото вчера имаме отговор на РЗИ, които казват, ами учениците би трябвало да им се налагат санкции по закона за здравето. И в този ред на мисли, всъщност РЗИ трябва да дойде да наложи санкции на родителите, когато им са пълнолетни или малолетни, и евентуално на тези, които са пълнолетни, на самите тях. Няма такава практика. Дори една санкция няма. Налага се на директора или на учителите. Защо? Тъй, че това е много внимателно трябва да го обмислим. Добре звучи като философия, но много е трудно като приложение. Ако искаме да затворим образователните институции и да лишим децата от едно основно право, което ще им кореспондира за много години напред, нека да го направим. Не обмислим. Доктор Ботев, как може един човек, който е преболедувал, да докаже, че е преболедувал? Ами, вижте, доказването, че сте преболедували с антитела е много по-сигурно от PCR. Примерно в света има PCR, които са 100% чувствителни и са много точно показват. Но повечето има 10%, които примерно излизат фалшиво положителни, има които излизат фалшиво отрицателни и това е един много-много сериозен проблем. Тоест антителата в добра лаборатория е много по-сигурен начин за доказано преболедуване от метода на PCR. Особено, що се касае за вирус-неутрализиращите антитела, има две лаборатории в България, където произведат само вирус-неутрализиращи антитела. Т.е. доказано, знае се при еди какво си число, какъв е титъра на вирус-неутрализиращите антитела. Така че това е пътя за решението на проблемите. Според мен абсолютно съм съгласен с колегата. Виждате, че имаме абсолютно единомислие и това е нормалната логика на нещата. Доктор Ботев, как обаче болниците са пълни, а реално проблем всъщност сякаш няма? Това, което казва и здравният министър, е ситуацията е напрегната, но всичко е под контрол сякаш. Ами, има такъв момент да ви кажа, че в България има един феномен. Някои болни влизат по желание в болницата, просто се чувстват по-добре, искат да бъдат изолирани от близки и не по медицински индикации. Има болници, където има строги медицински индикации, нали, ако някой се интересува, мога да му кажа. И съответно нещата са много различни. Също така, нека да кажем нещо за голямата смъртност, според мен, в България. Един от основните проблеми е ранното даване на антибиотици. Вече излязоха големи проучвания, азитромицина не подобрява преживеността и имате само страничните ефекти. Той ви избива флората, а вашата флора произвежда специални биологични активни молекули, които убиват вируса и поддържат нормалната флора да е в такова състояние. Така че ето една много голяма грешка и всъщност нашите болни са по 30 дни на антибиотично лечение. Когато влезе в болница, в Америка само 20% от болните в болнично заведение са на антибиотици. И то при доказан
причинител и антибиограма. Сега има възможности да се докаже и по косвени начини наличието на бактерии, но по принцип, ако си в болница един антибиотик не е, тук е практика да са по три антибиотика. Второто нещо, което е, има протоколи в света одобрени. Кортикостероидите обикновено са 6 мг дексаметазон или 2 пъти по 40 мг метилпреднизолон. Дават се много високи дози. Високите дози, аз съм работил в трансплантационно отделение и трябва да ви кажа, че там високите дози, това нещо съм го виждал от много години, дават странични реакции 100%, но не винаги помагат, особено хора, които не знаят и ги дават много дълго. Така че тук има една системна грешка и за мен е най-простото е да вземем да копираме един протокол, примерно на германското дружество, където да ви кажа, като се разболеете, даже нищо не ви дават. Просто разболявате си, давате един аспирин и си стоите, докато минете във втората фаза, когато вече може да има осложнение и да влезете в болница. Тези, които са с рискови фактори, получават противовирусна терапия в ранния период, дали ще бъдат антитела, примерно на Регенерон, дали ще бъде сега на Мерк лекарството, има и много други неща. И въобще има решение, според мен, стига някой да иска да ни чуе. Ние разполагаме с готов модел, който е показан, че работи. Даже в момента има лекарство в България, което е минало фаза 2 като добавка и всъщност върви регистрация на фаза 3 и ще се ползва в целия свят. Тоест има възможности да се решим, но има според мен и системни грешки, защото информацията се променя много бързо. И всичко, което се прави като протоколи, трябва да се актуализира. Доктор Петров, подозирате ли опция за протести, ако станат задължителни едни сертификати за учители, за медици? Ако станат за всички, вероятно ще има протести, защото това го виждаме в Италия, виждаме го и в куп други държави. Ако станат задължителни само за учители, обаче гарантирано ще има вид протести, но всъщност проблема в случая, нека да няма недоразумение, не е за самите учители, не е за нас като синдикат образование. Окей, ние ще протестираме, ще свалим някой министър и така нататък. Може и премиер да свалим. 2007 година можехме, ама не искахме. Но въпросът е за цялото общество, въпросът е за децата, за учениците, какво се случва с тия, които евентуално няма да влязат в тия категории на зеления сертификат и няма да могат да влязат в училище. Това е от една страна. От друга страна, доколко се спазват тези правила, които се налагат от Министерството на здравеопазването и РЗИ-та в училище? 71% отговарят от респондентите, че по-скоро са изключения спазването на правилата за маските, примерно на учениците най-вече и така. Вторият, мисля, просто трябва много внимателно да пипаме. Не е въпросът за това, че ще има ответни реакции. Въпросът е дали това е правилното, дали България това може да го транслираме, защото примерно в Полша върви, в Германия върви, но дали България това ще върви? Какви ползи ще ни донесе? Вредите няма ли да са повече от една такава история? Доктор Ботев... Иначе ние сме против на този етап за въвеждане само на учителите. Доктор Ботев, към вас, объркахме ли се в морето от мерки, непрекъснати мерки? Ще отваряме, ще затваряме нещо. Вижте, аз трябва да ви кажа, че в България мерките са най-леки. Имам познати по целия свят, нещата са просто драматични. И въпреки това, все още положението не е толкова катастрофално на фона на това, че не сме се вакцинирали. Колко можем ли обаче да ползваме тяхното изследване, за да знаем дали 30% от хората са се срещали с вируса? Знаем ли спрямо сегашните ни тестове, има ли коефициент, има ли практика, която може да ни ориентира? Ние не сме изследвали всички българи, за да знаем каква част от тях са преболедували неофициално. Вижте, една лаборатория, която направи такова проучване, откри, че около 46% от хората са преболедували на 2000 човека и всъщност при положение, че 15% от тях са вакцинирани. Така, аз виждам много хора край мен и виждам, че поне голяма част от тях не съобщават това, че са болни от коронавирус. И ще ви кажа една от причините, която според мен е в това, че заболяването протича по един определен начин. Значи вие примерно 7 дни може да го прекарате много леко, особено ако не взимате нищо. И човек се заблуждава. И всъщност той отива към търсене на проблема, когато вече стане много сериозен заболяването. И тогава той си прави сметка, че изведнъж още 15 дни трябва да бъде карантиниран. Всъщност, може би, ако се признава малко по-рано, но това е трудно доказуемо, и всъщност се види, примерно, за PCR негативни хора, това до някъде би решило проблема. Хората не могат, примерно, да се блокират и бизнес и всичко за цял месец. Хематолога, доктор Чавдар Ботев и... И доктор Илиян Петров, председател на синдиката образование към КТ Подкрепа.